Чакаме да се свързвам с един сър. Аз съм Бог БГ. Тук има няколко деца, дето на плажа продават да шумат. Аз съм Pixelman БГ, а Боби седи и чака да се зареди. Чакам това нещо. Също много ми печи. Абе, тихо, че снимаме! Айде бе, прави клип бе! Този тип е много гаден. Нали фана? Да видите такъв тип, дет не ви допуска, го факайте. Го факайте и така му покажете едно седно бъжче. Не има какво. И така офлеко. И хора, ние открихме съра само за българи. И сега ще стъкаме на него. Ще се пишеме с българи и повече напише за дъра. Нещо към си. Ако искаш ще напиша за дъра. Тук е Росен БГ, ма те няма да рекламират. Аз съм Pixelman БГ. Мопай! Няма да рекламират хората, защото ще ги факам. Защото ми насам да рекламират. Не. Те пък ще ви кажат, както в другите клипове, да се абонирате, но вие вече знаете. Ма не е за Росен БГ, защото в канала вече няма видеото, а е за Мишо БГ, Ант Росен БГ. Добре, така. Не се абонирайте изобщо за този канал, защото казах на Росен БГ да не го споменава. Да. А той го спомена. Да. И затова ще пробваме да заглушим Росен БГ. Или да изтриеш клипа и да направиш нов. Да. Ми не знам, то може да го пусна и така. Или да не го качиш клипа, ако не знаеш как да го изтриеш. Знам как да го стоя. И така. Да, Чакаме. И още малко и ще поудея. Защото и тя двамцата ще му подудат. Ако не успееш тук да направиш. Това само за Българ, колко време се чака, бе? Ай! Милион години. О, само да знаете, че си изпуснах телефончето и ми се щупи и Знае. направо поудях. Росен знае. Не бе, не вас, зрителите. Направо поудях. Но една минутка направо не може да мръдна. Не беше една. Да. Наистина направо удост. Как само се ядосах. Ще да смажа един Симеон. Хора, само едно нещо. Да знаете. Когато Изплъквай! Значи, сега за малко ще кажа едно нещо с тях. Някой да две. врата. Ще спрям клипа. И да му направят с заедно, нали правиш клипа и сега... Не, мъквайте. И две хора. Значи, това като си говорихме с нашите приятели, беше. Да ви кажем, че има един Симеон. Ние сме в 78 сол. Това трябва да го знаете. Мен ме позна. Ние сме в 78 сол и такова. И на практика, тук може да кажете на това на вената да му пишете. Като един Симеон на нашето училище. Такова ни каза, че това. Че като го питах кой е вената, знае ли кой е вената, той каза, че не знае и после каза, че вената е тъп. Така че може да кажете на вената, за да му смаже типичката, защото той е много гаден човек. Той е най-гадният човек по света. Мъквай! И да не забравяте, да не ми се карате за бъргът, защото така ми се бъргат телефончето. Пика. Пикачу! Я не пипай, бе! Я не пипай, да не те факаме! Чай ще те... Ще го факаш ли не? Съднята ми. Ама той ми го е гепил, бе! Ама той ми гепи храната. Няма да дай веднага, бе! Хора, ще ми скажете ли, ако кажа нещо лошо? Не! Педерас такъв, връщай ми храната. Добре, не. Дето. Аз ще скажа. Да. Познаваме Wi-Fi-ки. Ами, например, аз не съм Wi-Fi, защото си имам. И също така сега снимам, така че ще се покажа. Ще ли лови, бе?